Добре дошли в център Инспиритус 8, мястото, където магията се случва. Това не е просто пространство. Тук хората намират път към себе си, пренареждат мислите си и започват да изграждат живота, за който винаги са мечтали. Основният фокус на центъра са партньорските взаимоотношения, изграждането на осъзнати, здравословни и стабилни връзки в споделено пространство. Тук ви помагаме да разберете по-добре себе си, своите нужди и тези на партньора ви, за да създадете хармония в взаимоотношенията си и в собствения си живот. Ние сме Ваня и Тони, създатели на център Инспиритус 8. Този център е нашето призвание и мисия. Тук вярваме, че всеки човек е ценен, важен и уникален. Ние сме тук, за да ви подкрепим в процеса на израстване и трансформация и намиране на хармония с себе си и другите. В нашето споделено пространство ще намерите подкрепа и разбиране. Всяка наша среща е като пътешествие, уникално за всеки клиент. В зависимост от вашите нужди и търсения ще изградим заедно нови хоризонти, ще разрешим дългогодишни проблеми и ще създадем хармония в живота ви. Предлагаме разнообразие от терапии и програми, специално насочени към осъзнатото партньорство и взаимоотношенията. Вярваме, че като личности ние израстваме във връзките си с другите. Нашите подходи включват индивидуални консултации и терапии, енергийно балансиране и лечение, обучения, програми и арт-терапии, регресия, работа с акашови записи, астропсихология и други мистични техники. За нас всеки клиент е вселена. В нашата работа използваме холистичен и интегративен подход, за да открием най-добрия път за вас. Терапията е повече от лекуване на травми. Тя е трансформация, възстановяване и изграждане на нова реалност. Нашата мисия е да създадем доверително пространство, където ще почувствате подкрепа, разбиране и топлота. Тук ще намерите смелостта да направите избори, които отразяват вашата истинска същност. Център Инспиритус 8 е мястото, където животът започва да се подрежда. Мислите намират своя ред, а сърцето своя мир. Ние вярваме във вас и сме тук, за да бъдем част от вашето пътуване. Елате при нас, позволете ни да бъдем вашия спътник в пътешествието към себе си и към живота, който заслужавате. Ние сме тук за вас, защото вярваме, че всяка промяна започва със смелостта да направите първата стъпка.